Горите от бял и черен бор в Омуртаг съхнат заради гъбични болести и вредители, съобщават от Държавното горско стопанство в града. Най-сериозно засегнати са дърветата в чашката на язовир Ястребено, където лесовъдите са извършили спешна санитарна сеч, която се оказва и единственият вариант за борба с патогена, унищожил близо 1800 декара горски масиви в Омуртажко само за последните 2 години. Тук едно типично насаждение виждаме. Там сме поставили феромонов уловител за отчитане на падението на вредителя, вторичния, т.е. корояда, и ловни дървета покрай язовир Ястребино. За съжаление, тук идват много рибари. Общественото мнение е така настроено, не е много благоприятно, но се опитваме с доста така поднесена информация да обясним, че това, тези процеси са необратими. Единствената мярка, която е против тези заболявания, са санитарните сечи и с последващо възобновяване. За да възвърнат поне част от равновесието, лесовъдите засаждат близо 130 декара широколистни дървета, а за други 504 е изготвена програма. От ресорното министерство обявиха стряскащи данни, които сочат, че същите вредители се разпространяват изключително бързо, а унищожените от тях гори на територията на цялата страна са близо 1 милион декара.